Линейка и полиция посрещат влак на гара Крумово. Държат го там 40 минути. Две момичета са леко ранени. При движение с 100 км в час камъни, хвърлени от вандали, влезли в купето. Това е 80-ти подобен случай за година. Започваме. С ваксината на AstraZeneca започна третата фаза на имунизацията у нас. Няма да има ограничения за използването и при хора над 55 години. Ще премахват по-бързо и по-лесно изоставените коли в София от улиците. Какво става обаче, ако колата е дом на някой бездомник? Понеже мястото беше вътре в рамките на самия парк Геомилев, автомобила сега е обграден реално от новоизградения от нас път и паркинг. Пловдив се здоби с миниатюрно животно, което може да убие едновременно 20 души. От 5 години се опитваме да вкараме това животно в България. Това е най-отровното животно на планетата. Защо общините не умеят да печелят от боклука си и той трови природата ни? Анализ в след новините. Започва по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосиф. Добър вечер. 20 часа спасяваха пострадал турист в Беласица. Операцията приключи благополучно рано тази сутрин. Той е имал късмет. Разминал се с травма на коляното и само съмнение за счупено ребро. Повече от 20 спасители и доброволци от Благоевград и Сандански обаче са били нужни, за да извадят и пренесат пострадали Емил Георгиев от пропастта под връх Радомир, където е паднал. Раненият мъж е опитен планинар и бивш спортист. Какво точно се е случило? За да снимат изгрева от връх Радомир, двама приятели тръгват вчера при зори на преход в Беласица планина. Навръщане от върха, единият се подклъзва и пада в дере. Парзаля се по замръзналия сняг близо 200 метра. Снега беше мек, но имаше един участък, който може би беше по-малко от метър, който беше заледен и се случи точно там. Слязах да го потърся, надолу го намерих. Но хубавото беше, че беше окей, нямаше сериозни травми, което най-хубавото в ситуацията. Димитър преценява, че сам не може да помогне на приятеля си да излезе от пропаста и търси помощ на телефон 112. Аз не мога да намеря думи как, по какъв начин да се благодаря на тези хора, просто такъв професионализъм, толкова бързо се реагира, всичко беше супер професионално, ако не бяха те, просто не знам. За да помогнат на пострадали, екипите на планинските спасители преминават през изключително труден терен. Акцията по откриване, изваждане и транспортиране на туриста продължава близо 20 часа. Сложен терен, той е Беласица, най-стръмната планина в България. Там няма място, от което може да се излезе лесно. Непрекъснато беше на обстановки, на изграждане на обстановки с въжета и благодарение на това, че се събрахме повече колеги и от отрядите от Благоевград. Свършихме толкова бързо. Уникален късмет изкарва момчето и мало е дни. Малко след 8 часа сутринта мъжът бе свален от планината и транспортиран до болницата в Петрич. Вчера поддържах през целия ден връзка с него и целия ден ми казваше, че добре, в смисъл, той не е от хората, които ще кажат, не съм добре. Много благодаря на момчетата, на целия екип. Те са страхотни. Опасенията за счупени крайници бяха отхвърлени след направени рентгенови снимки. Става въпрос за скъсани коленни връзки, фрактура не виждаме около коляното. Късния следобед пострадалия мъж беше насочен за преглед в столична клиника. От планинската спасителна служба предупредиха, че въпреки топлото време и високите температури, всички туристи трябва да бъдат добре екипирани, преди да потеглят в планината. А тримата алпинисти, които преди две денонощия тръгнаха към върха К2, все още са в неизвестност. И днес хеликоптерите на армията не успяха да намерят никакви следи от тях. Тази експедиция до К2 е на път да се окаже една от най-трагичните в историята. Тя е и първата зимна експедиция до този връх, в която алпинисти се включили след година пауза заради пандемията.
И тази сутрин хеликоптерите не откриха следи от тримата алпинисти. Пакистанецът Алисат Пара, Хуан Пабло Мор от Чили и исландецът Джон Снори. Бяха направени огледи от всички възможни страни. Те достигнаха до 7000 метра, но заради силния вятър не успяха да продължат изкачването. Спасителите търсят възможни места, където евентуално да са паднали или да се опитват да се върнат. От хеликоптерите следи търсили и ръководителят на експедицията Чанг Дала и синът на пакистанеца, който е бил с тях преди да тръгнат към най-опасния участък до върха. Видимостта на лагер 4 беше много малка. За съжаление не открихме никакви следи. Времето продължава да се влошава. Пътят до върха е коварен дори през лятото, а да се доближиш до К2 през зимата граничи с нечовешкото. Студ 40 градуса под нулата. Вятър 80 км в час. Въпреки това, първата зимна експедиция беше организирана смело. И в интервю за БНТ в началото на експедицията, българинът Атанас Катов сподели, че няма търпение да се включи в нея, след като цяла година пандемията лишила алпинистите от експедиции над 8000 метра. К2 бил в плановете му за лятото, но пандемията го отложила за зимата. През 2020 година, като нямаше експедиции и някакси като разбрах, че се организира зимна експедиция, реших да предизвикам себе си с нещо много сериозно. 20 години, 8 опита, никой не е стигнал до върха. Тази година успяха. На 16 януари 10 алпинисти от Непал. Истински триумф, но го помрачи трагедия. В същия ден, по пътя от лагер 1 до базовия лагер, загина опитният алпинист Сержи Минготе. На 5 февруари планината взе и Атанас Катов. А надеждата за тримата издирвани алпинисти е на изчерпване. Надеждата е малка. Изчаква се нов времеви прозорец. Може би утре ще може да бъде извършен нов полет. Зимното изкачване до един от най-трудните върхове будило страх дори у шерпите. Това разказваше самият Атанас Скатов. Има малко страх в шерпите. Един шерп дори се замина. Двама-трима с измръзвания, които няма да продължат повече. Съжаление, студ, комбинация с силния вятър ги плаши дори и тях. И дори когато стоиш там на базов лагер, е много трудно изцеляване, защото всяка вечер най-топло се спи на минус 25 в палатката, минус 25 градуса по Целзий се спи всяка нощна палатка. Когато ти измръзнат още в лагер 2 на първа ротация, просто си, ти няма как да продължиш повече нагоре, защото болката е страшна. Днес екипът на Скатов написа във Фейсбук, че експедицията му на К2 не е неуспех, а пример за сила, вяра, борбеност и упоритост. Консулството на България в Пакистан оказва пълно съдействие на близките на Скатов. И на годеницата му, която го видя последно в базовия лагер, преди да го изпрати на път за върха. Тръгнахме заедно и се прибрахме заедно, но не по начина, по който си го представях. Към друга тема сега. Вандали раниха с камъни пътници от преминаващ влак. Две момичета на 19 години са пострадали. Случаят е от линията Пловдив-Димитровград. Ето какво е станало. Минути след като снощи влакът от Пловдив за Димитровград потеглил, в района на надлез Родопи неизвестни лица започнали да хвърлят камъни по първия вагон. Пътуват и някой се изхвърля камък от влака. Точно ние му дръпнах глава, за жалост. При ние е било камък, другото момичето. Разминало и се на коса. Двете 19-годишни момичета са в шок от случилото се. В участъка, където е нанесен удара с камъка, са 100 км в час се движи влак. Веднага превозната бригада се обадила на спешна помощ на 112 и в гара Кормово пристигнали линейка и кола на полицията. За да се окаже медицинска помощ на пострадалите, влакът престоял на гара Кромово близо 40 минути. След преглед в болница, момичетата се прибрали по домовете си в Първомай. Казаха, че това не е единичен случай. Това е много да последни време. През миналата година от БДЖ отчитат 79 случая, в които влакове са замерени с камъни, пострадали са трима машинисти. Заради зачестилите подобни случаи, ръководствата на БДЖ и на МВР са направили съвместна среща, на която са обсъждали поставянето на предмети на линията и инциденти като този с хвърлянето на камъни по вагони и локомотиви. Само за месец от началото на годината инцидентите са 5 с 3 пострадали.
С ваксината на AstraZeneca, която пристигна снощи, започна третата фаза от имунизацията срещу COVID-19. Първите дози бяха поставени днес в Пирогов. В този етап на вакцинацията влизат служители, участващи в основни за обществения живот дейности, както и заетите с провеждането на изборите. Продължава обаче и вакцинацията на медиците и учителите. Майя Димитрова сега с подробностите. Здравейте! Официален старт на третата фаза от вакцинационния план бе даден на днес. Тя обхваща работници от критични за държавата предприятия, сред тях и членове на централната, районните и секционните избирателни комисии. Вчера получихме 28 000 дози от третата одобрена в Европейския съюз ваксина, тази на AstraZeneca. Именно с нея днес в различни лечебни заведения бе проведена имунизацията. Ще бъдат поставени всички пристигнали до този момент количества, т.е. няма да се пази втората доза заради достатъчно дългия период, в който може да бъде поставена повече от 2 месеца. Няма ограничения при използването и при хора над 55 години. Такива имаше и днес, но повече в репортажа. На опашка за ваксина. Пазителите на дозите, служителите на държавното предприятие Булбио, които посрещнаха доставката от AstraZeneca, днес се оказаха първите, на които им бе сложена доза от нея. Тук и там, на двете места. Тя е на 76 и без колебания дали трябва да се вакцинира. Огромната група журналисти, която я очакваше, вероятно я смути повече. Не ме притеснява. Защото в Англия те започнаха да вакцинират най-напред възрастните хора. И кой знае какво ни се случи. 2800 флакона с ваксината на AstraZeneca пристигнаха предсрочно у нас вчера вечерта. В един флакон има 10 дози по 0,5 мл всяка доза. Така че той може да стои на стайна температура до 24 часа, без да е отварен. До 6 часа, ако е отворен. Лесното съхранение е едно от предимствата на тази ваксина. В това се убедиха и лекарите в Александровска болница. Благодаря. Не разреждаме, не губим време. Тегли се, темперира се и се поставя. Притеснение е голямо, но се оказа, че не е толкова страшно. Имаше ли значение за вас с коя ваксина ще ви вакцинират? Не, няма. Мисля, че която и да е утрите, ще има резултат. За да се ускори вакцинацията, всички дози на оксфордската ваксина от доставките през февруари ще бъдат поставени без да се пази втората доза. Тя може да бъде приложена и след 2 месеца. В рамките на месец февруари се очакват над 360 000 дози. Повече се очакват през месец март. Така че 300 000 ще могат да бъдат направени буквално в рамките на следващите 2 седмици. А вече следващите, които идват, ще бъдат евентуално за втората доза, която се очаква да бъде не по-рано от 60-я ден. Членове на избирателните комисии ще бъдат вакцинирани утре. И още нещо по темата, което заостри вниманието ни. Ваксината, разработена от AstraZeneca и Оксфордския университет, може да не защитава срещу леки и средно тежки случаи на южноафриканския вариант на COVID-19. Това предаде Reuters, като цитира изследване, което ще бъде публикувано в Financial Times. Клинично изпитание с участието на повече от 2000 души показва, че ефективността на ваксината на AstraZeneca и Оксфорд е по-слаба срещу южноафриканския вариант на коронавируса. Заедно с британския и бразилския този вариант тревожи най-много учените заради по-бързото си разпространение. Вестник Financial Times, който цитира изследването, подчертава, че участниците са били основно млади и здрави хора, които не са били в болница. Фармацевтичната компания обаче смята, че нейната ваксина помага срещу тежки форми на COVID-19, тъй като антителата са еквивалентни на други ваксини. Оксфордският университет и AstraZeneca са започнали да адаптират ваксината си срещу този вариант, за да може при необходимост тя да е готова за доставка през есента. Междувременно във Франция започна разпределението на ваксината на AstraZeneca. Тя ще бъде поставена първо на здравни работници между 50 и 64 годишна възраст. Очаква се препаратът да достигне по-лесно до болниците, защото условията за съхранение са по-леки в сравнение с ваксината на Pfizer и BioNTech, на която са необходими минус 70 градуса. Ваксината има предимства, защото може да се съхранява в обикновена студена стая, а не в фризер. Това означава, че когато пристигне, може да се държи за известно време в хладилник при температури между 2 и 8 градуса. Вчера първите 196 000 дози от ваксината на AstraZeneca пристигнаха и в Испания. Те са предназначени за хората между 18 и 55 години.
Има идея учениците да бъдат тествани в училище за коронавирус, стига да бъдат намерени държавни средства. Образователният министър е говорил за това със здравния, съобщи Красимир Вълчев пред Българското национално радио. Той се обърна с призив към родителите да помислят дали биха се съгласили. И към актуалните данни от деня. Поставените ваксини в България за изминалото денонощие са 156. С това общият им брой в страната става 57 016 души. 493 открити нови случаи на заразени при 5733 теста за 24 часа. Това прави 8,6% заразени от изследваните. Проверки в София за спазването на противоепидемичните мерки от екипи на СДВР съвместно с РЗИ. При една от тях по сигнал на граждани е установено струпване на хора в хостел на булевард Христо Ботев, които хвърляли предмети на улицата. На място са установени 14 лица, 11 от тях непълнолетни. За случая веднага е уведомен инспектор детска педагогическа стая на 4-то районно управление. Родителите на един от непълнолетните са отказали да дойдат и да вземат детето си. Един от пълнолетните, присъствал на адреса, се е ангажирал да го съпроводи до дома му. Всички непълнолетни са призовани да се явят в понеделник с родител в столичното 4-то районно полицейско управление, съобщава МВР. Потърсихме за повече информация директора на РЗИ Данчо Пенчев. Никакво не мога да ви дам. А можете ли да ни кажете поне малко повече подробности за непълнолетните лица? Не. Дали някой от тях е свързан с обществено известно лице? Не. И никога не ме интересува от това. Плаващи сметища се носят по река Дунав край Русе. Отпадъците, които са били изхвърлени от хората на брега, вече са във водите, след като нивото на реката се е повишило. Оказва се, че за почистването им се грижат единствено природозащитници. Вижте. Купища пластмасови отпадъци, заплетени в дървета. Това сметище е до понтон номер 13. То е нещо безумие. Какво е мизерия? Щото е там има щекари. Той се събира, има отдолу храсти. Подобна е ситуацията и до другите понтони. Бреговете на Дунав са държавна собственост и за тях отговаря областна администрация. Оттам обаче обясниха, че почистването на отпадъците е задължение на собствениците или ползвателите на понтоните. Според рибарите, те не си изпълняват ангажиментите. Що се дигне нивото на Дунава и се събират бакулци се тук. Те, докато е сухо време, трябва да се почисти. И ти от които ги държат тия понтоните, трябва да си ги почистят. Няма кой друг да ги почисти. С премахването на буклуците по река Дунав от 3 години са се заели природозащитници от туристическо дружество Приста. До сега са организирали 8 акции около островите и са извозили камиони отпадъци. Основно пластмасови. Бутилки и опаковки. Стиреопор. Идват от хората по села, по градове, по край Дунав, по край реките, по които се вливат Дунав, незаконни сметища. Всичко всеки се изхвърля на близкото дере или река, там отпадъците. Реката ги подкарва, влиза в Дунав. Природозащитниците призовават хората да бъдат отговорни и да не замърсяват бреговете на Дунав. Още по темата за сметищата, след малко, след новините. Една нова наредба трябва да ускори премахването на изоставените коли в София, които, оказва се, намират много широко приложение. От безплатни складове помещения до къщи за бездомници. Доста хора могат да дадат примери. От началото на януари столична община вече може да премахва по-лесно излезлите от употреба автомобили, изоставени на общински и държавни терени. До сега трябваше да минат 2 години, след като изтеква валидността на последния годишен технически преглед на автомобила, и това създаваше истински абсурди. Срокът вече е скъсен на 3 месеца. Този изоставен автомобил в парк Геомилев се е превърнал от движимо в недвижимо имущество. Причината – в него се е настанил бездомник, който превърнал купето в свой дом. Случаят е прецедент за районната администрация, тъй като има прокурорска забрана за местене. Така при ремонта на улица Лудвиг ван Бетовен, строителите са принудени да намерят решение на проблема. Понеже мястото беше вътре в рамките на самия парк Геомилев, автомобила сега е обграден реално от новоизградения от нас път и паркинг. Кметът на район Слатина Георги Илиев получава и друг необичаен сигнал. Жител на квартала издирва стария си автомобил, който за последно е бил паркиран зад блок в квартал Изток. Оказва се, мъжът се е сетил твърде късно, тъй като колата била върната за скрап още в края на октомври миналата година. Реално това са 4 години.
откакто му е изтекал годишния преглед. И сега изведнъж открива, че автомобила му го няма. Това не е единичен случай, защото всъщност са квартала и улиците и самите паркинзи вече са превърнати в гробища. В район Слатина годишно се поставят предупредителни стикери на около 200 коли, след като от 8 януари вече не е нужно да се чака 2 години след изтичане на последния технически преглед, обозначените превозни средства са с една четвърт повече в сравнение с преди. Според новото правило, след поставяне на стикера започва да тече 3-месечния срок, в който собственикът може да премести сам автомобила си. Ако това не се случи, следва принудително извозване до площадка за разкомплектоване. Там фирмата е длъжна в най-малко от 14-дневен срок да пази тези автомобили. Ако през това време собственикът или упълномощено от него лице иска да върне автомобила обратно, трябва да заплати съответните такси, които е направила фирмата. В експертната комисия, която набелязва колите за премахване, участват екологът на района, полицай и инспектор от общината. Гражданите могат да подават своите сигнали първо към районните администрации, в столичен инспекторат на официалния имейл, в деловодство. За един месец са стикени 238 автомобила и 36 са принудително преместени. Годишно в София се установяват около 2000 превозни средства, които подлежат на премахване. Към политическите теми, градската организация на БСП в Пловдив издигна кандидатурата на президента Румен Радев за втори мандат. Така пловдивските социалисти отново влязоха в противоречие с лидера на партията Корнелия Нинова, която обяви, че решението кого ще подкрепи левицата на президентските избори ще се вземе след парламентарния вод. По решение на Националния съвет, листата в Пловдив ще води именно Корнелия Нинова. Второто място е за професор Иво Христов от гражданската квота, а градския съвет на партията гласува за подредбата на останалите кандидат-депутати. Така, от листата отпаднаха приближени до ръководството на БСП лица, сред които и досегашния депутат доцент Георги Йорданов. От БСП Пловдив решиха още, че имат сериозни възражения срещу доклада за изключването от партията на градския лидер Георги Гергов. И още на тема БСП избори. БСП София подреди листите в 23-ти, 24-ти и 25-ти многомандатен избирателен район. Водачи са съответно Христо Проданов, Георги Свиленски и Корнелия Нинова. В решенията на градската конференция е записано, че столичната организация на БСП оценява високо досегашната дейност на президента Румен Радев и вице-президента Илияна Йотова и изразява подкрепа за тяхната принципна и последователна политика срещу сегашния модел на управление на страната. Формацията Изправи се БГ на Мая Манолова и отровното трио ще се регистрират за предстоящите избори като коалиция с името Изправи се, мутри вън. Те ще използват регистрация на три партии – ДБГ, Движение 21 и НП. Документи за регистрация ще бъдат внесени в Централната избирателна комисия още следващата седмица. В листите на коалицията ще има само 30% участие на партийно ангажирани хора, а другата част – 70% – ще са безпартийни граждани. Приоритетите им ще са повишаване на доходите, преизчисляване на пенсиите, дълбока съдебна реформа, борба с монополите, борба за чиста природа и не на последно място ревизия на управлението на Бойко Борисов. Вече сме готови с 4000 от подписите, събрани от цялата страна, което е с 1500 повече от необходимия брой. Няма по никакъв начин да подкрепяме правителство на ГЕРБ и на ДПС, нито ще управляваме заедно с ГЕРБ и с ДПС. Коалицията, която ще внесем, е с име Изправи се, мутри вън, което е най-краткото название за повода, поради който сме заедно, най-краткото название, заради което се събраха хората някога миналата година на площада. Национален митинг-протест поиска оставката на правителството. Организатори са майките от системата Ни убива и протести 20-21. Протестиращите се събраха в 16 часа пред Министерския съвет, където блокираха движението. От трибуната бяха отправени остри критики към властта заради тежките икономически последствия, породени от здравната криза. По-късно вечерта митингът прерасна в шествие в центъра на София. Сибирски студ обхвана Западна и Централна Европа. Обилната снежна покривка в Амстердам беше приветствана от нидерландците, които извадиха шини и дори ски. А в Германия, оказва се, също зимата може да бъде изненада. Страната с една от най-добрите железници в света вече втори ден почти не се движат влакове.
Стотици пътни происшествия, отменени полети и блокирани магистрали. Снежна буря предизвика истински хаос в северна и западна Германия. Хората са призовани както да не пътуват, така и ако могат да не излизат от домовете си. Правилната дума е катастрофа. Никога не съм виждал по-обилни снеговалежи. А под снега има дебел слой лед. Колите закъсват по магистралите, макар и да са с зимни гуми. Най-шокиращо за германците се оказа спирането на Deutsche Bahn. Влаковете по линиите между Хамбург, Хановер, Берлин и западната част на страната от вчера не се движат, защото релсите са затрупани. Снежната покривка на места достигна метър. В Белгия и Великобритания също усетиха зимата през февруари. За Англия, Шотландия и Уелс е в сила червен код за опасно време. В Нидерландия също е обявен червен код, а влаковете днес не се движеха. Има отменени полети и от летище с Хипхол. Снегът обаче има и своите почитатели. В Амстердам извадиха шините, а някои – туристки. Тази зима не можем да отидем да караме ски на курорт, но ето, че сега е възможно и тук. Очаква се сибирската зима в Европа да продължи поне до края на седмицата. За много силен вятър у нас предупреждават синоптиците. Утре подробностите в прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Екип от 12 архитекти и хидроинженери ще превърнат софийските реки Перловска и Владайска в любими места за култура, спорт и забавления. Двете концепции вече са подкрепени от главния архитект на столицата, Здравко Здравков. Той предложи и какви да са първите стъпки за осъществяването на идеите. Вижте. Бихте ли слезли надолу да се разхождате на Перовската река? Да, защо не? В канала долу? Да, да, покрай реката. Ако стане парк, ако има условия, каквато... Условия с голямо удоволствие, но това не е Сена, това е Перовската река. Фестивалът реките на София вече доказа, че Перовската и Владайската реки могат да са нещо повече от канали. В края на миналото лято събитието събра стотици хора, които заедно опознаваха тази неразкрита част от града. Концепцията за Перовската река включва атрактивна рампа за достъп до реката, места за арт-събития, спорт и храна. За Владайската река идеята е под Лъвов мост да се разположи модерен битак, а достъпът да е с помощта на строителни скелета, украсени с висящи градини. Ние разчитаме на малки стратегически точкови намеси, които да тестват какво е възможно в тези пространства по безопасен начин. Хора, които имат визия за реките, позитивни са, били са в чужбина, видяли са как е там, искат да направят София по-зелен и по-европейски град. Хората се притесняват основно от това, че как реките ще придойдат и ще отнесат всичко, но ако се загледате в реките, има доста съоръжения, тръби, всякакви премоствания, които оцеляват на прииждането на водата. И точно затова имахме в екипите хидроинженери, инженери и конструктори, които имат някаква представа какво би било устойчиво. Планираната покрай Перовската река велоалея, освен различна, ще е и много полезна, защото на колездачите няма да им се налага да слизат от велосипедите на всеки мост, както е сега. И докато София чака да види какво ще стане с тези проекти, Пловдив вече осъществи една своя стара идея. Едно от най-отровните животни на планетата, синьопръстения октопод, вече може да се види в природонаучния музей в Пловдив. Този вид октопод, макар и с миниатюрни размери, може да убие едновременно повече от 20 души. И за отровата му няма антидот. Повече за опасното, но изключително красиво морско животно. Сега от Деница Турньова. Здравейте, на външен вид синьопръстен октопод нищо не подсказва колко опасно може да бъде срещата с него, особено когато се почувства застрашен. Макар и с миниатюрни размери от 12 до 15, 20 см, той има отрова, която е стотици пъти по-силна от цианида. И ако човек бъде охапан от кроткото на вид морско животно, фаталния край настъпва до час и половина. Името му идва от сините пръстени около 50 на брой, които покриват тялото му и могат да се видят точно преди да атакува. Когато е спокоен, малкият убиец е с жълто кафяв цвят. Често се крие като този най-нов обитател на музея, който все още е под стрес от дългия път до тук. Още любопитни факти за него разказваме сега. Запознайте се с Окти. Той идва от Индонезия и все още се адаптира към новия си дом. От 5 години се опитваме да вкараме това животно в България. Така доста трудно беше транспортирането му. Това реално е най-отровното животно на планетата. Може да убие с едно хапване до 25-6 човека. Синьопръстен октопод обаче напада изключително рядко.
Може да пусне отровата си единствено в момент, в който бъде много сериозно притеснен, ако се опитате да го хванете с ръка, да го смачкате. Въпреки че оглавява класацията на отровните видове, този октопод не е дълголетен. За съжаление, живеят доста кратко. Този вид година-година и половина при добре създадени условия. Храни се с кариди, малки ръкообразни. При нас ще го храним основно с кариди. Още в първия ден от идването си тук, в Природонаучния музей в Пловдив, най-отровното животно на планетата през целия ден се радваше на огромен интерес. Освен опасния миниатюрен октопод, в музея могат да се видят и някои от най-отровните риби на планетата. Риба камък, риба балон и риба скорпион. Георги Любенов и екипът му пораснаха с 500 предавания. Денят започва с Георги Любенов. Вече 9 години прави съботите и неделите сутрин по БНТ. Интересни, ритмични, забавни, свежи. 500 сутрини от студиото на предаването излизат новини, разговори, анализи, които правят продукцията една от най-гледаните в телевизионния ефир. Желаем на колегите да са здрави и да бъдат вдъхновени. А тортата и сладкишът бяха много вкусни. Добро утро, здравейте! Това е първото издание на новото предаване на Българската национална телевизия. Денят започва в неделя. Защото денят започва дори и в неделя, най-почивният ден от седмицата. И така 9 години, 500 пъти събота и неделя започват с Георги Любенов. 500 е такова число, че след 500 предавания вече ще си сложа значка «Водих 500 предавания». Студиото се смени няколко пъти. Смениха се хиляди гости, но амбициите останаха същите. Всеки следващ брой да ни прави все по-уверени и все по-добри в това, което правим. И сега към един проблем, за който ви обещахме, че ще се върнем. Реките ни са пълни с буклук, а в същото време в цяла Европа отпадъците са ценен ресурс. Защо се получава така? Отговорът търси Гергана Гайдарова след новините. Добър вечер, Гери. Здравейте! За да намерим този отговор, се отправихме към община Своге, където, знаете, съвсем наскоро проблемът буквално изплува от водите на река Искър. Оказа се, че само в малката община за миналата година са дадени за депониране на буклук близо 2 милиона лева. В същото време Лазар, жител на същата тази община, печели от разделно събиране на желязо по 800 лева на месец. Къде се къса нишката и защо след изграждането на десетки регионални системи за управление на отпадъците, мерки, стратегии, за буклука си в общия случай общините плащат, при това солено. Очаквайте след малко в След новините. Благодарим ти. След новините започва буквално след секунди, а ние се разделяме тук. Приятна вечер.